И здравейте хора от YouTube, аз съм Крейшарк BG, мен е Магнор и днес снимаме на Skyward в Hypixel. Ще сложим канала му в описанието и IP-то. Само с Моги БГ искам да гледа, защото другото но вече беше успелица. Сори ако е без, звукам просто само. Човек имал Кнайт, Хелър, Армусмит и Дефалт. Кое да си взема? Кой ти кажеш? Аз се сяшка, аз имам 2, 4, 6, аз имам 8 кита. Аз имам 4. Аз взех Хелър, защото... Аз съм долу, долу. Добре, аз съм горе. О, един дъма меч. Гащи, енчантинг, 32 магически колбички и... Супер, бе. Ела да си пръстим такова. Чакай, къде си? Сколи? Давай, пръскай. Сами, добре. И те задуши. Ма облечи си ги, бе! Аре да ги килим, но ето ти две отварки за хелт. Правим тим, човек. Ма те не искат. Продължават да ме бият. Пайса оттам, пайса. Не, те не искат. И аз имам водица. Няма как. Аз ще правя път. Няма да стане пътят. Не дей, върни се. Няма тука, няма. Паеш ли там, бе? Ти па да не те убият с вършичка, пък друг. Браво, следат ги. Сега е момента. Какво да направя? Не им скачай. Не скочих, спокойно. Надръпни го той тук, бе. Уби го. Така, взима янките. Дай меча, че нямам, бе. Добре, меча, ето ти. Дай го, е. Тук има с фрутанич плюс, който аз ще го взема. Ей ти ярмур. Добре. Имам водичка вече, най-накрая. Гледай дали някой има цели. Чакай, там съм седата, давай да отиваме. Биги, убих единия. Браво. Това е, езве. О, вече имам дъма енченса. Дръж точно градник. Каска. Обличай се, хай. Добре, аре. О, бързо, меле в средата, меле. Не, чакай. Идвам. В средата ли сме? Да. Само да не те убият, внимавай. Браво, бе! Браво, бе! Още първата игра ги мачкаме. Гей, стояйте ми, само ги бихме. Добре, че това беше на малко. Добре, че имаме хелп пошънки. Аз не ги ползвах, моите. Аз си представи си другите две игри да загубим, ще кажем една игра край. Добре, пак вземам Хелър, нали? Да, бе, колко ти искаш, май. Ние сме по тая логика с тебе. Само да им ни убият сега, внимаваме повече, мората. Дори да загубим голяма работа, няма се сърдим. Мисля какво? Ще ръшнем и те отдясно и ще ходим средата след. Добре, аз съм отгоре. Аз съм долу. Веднага слизай, защото му почна вената цела тече. Къде ще трябва да ти дам двете хелп пошънки? Долу, слизай долу. Ето ще двете хелп пошънки. Идеално, тама нече на градника. Имам една водичка само. Ама аз имам много. Ето, така. Ела за спитка, чакай. Аз имам само една варица, не мога да се бия. Нямаш ли меч, бе? Нямам. Седно ще справим, айде. Една чекирка. Добре, дъма кирка ще ги мачкам. Той като каменен меч дъма кирка. Пайса, чакай, ти се дай маки. Чакай малко. Бегай, дръпни се. Бързо, тук не гледат, те се махнаха. Гледай каквото имам в честовете. Пуки лафъл. Нещо горе. Нимай! Не! Има такова. Яйца. Пайса! Няма как да ма бутне. Ама ти не ме стрелял, човек! Бегай, дай се. Бързо! Слизай долу. Аз не паднах спокойно, тук съм долу. Слез долу при мене. Абе, аз им скачам, бе. Иди, бе. Ай, само да не умреш, ей. Аз се връщам. Внимай, мисля, че ги довлякох с мене. Да, довлякох ги. Бъди готов. Мачкай, нищо, че... Бихме го, Дай меч, дай някакъв меч. Няма меч. Ей го тук долу, ето го тук долу. Ето си го меча. Дай ги разменим.
ли някаква хилка, че съм на малко? Дай хил. Дай хил. Добре, бързо. Хил, матка. Готов ли си? Да. Пенчо. Спаси ми с кожата. Аз нямам още меча, му ще ги къртя с кирка. Ой, как да нямаш, бе? Значи моя, извиняй. Ето дръж. Добре. То пак е нещо. Сега представи си пак да спечелим. Може, бе. Спи. Чакай, там. Скачай. Чакай сега, не дей бързо, не дей. Отрам на котенята ми! Взимай. Имам лъкове, брат. Имам много мечове с острота, много дъма мечове с острота. Браво, бе. Ау. Айде. Виса! Мачкат ме. Не, бутна, убиха ме. Давай, ще се справиш. Кой се справя? Мене малко кърчика, бе. Голяма работа. Хвърли си една хил, почна казви. Виса, тук смачкай го и той на 5 сърца. На 15. Ей сега, голяма работа, една загуба, нищо няма да стане. Каква загуба, бе? Ей, мама. Нищо. Голяма работа, нали? Ай сега. Ко? Все стигнеш до някъде. Ще изиграем 3 игри, защото сега виждате колко им късне. Няма. Още две ти толкова стига. Опа, щях да влезна на нормал, бе. Окей, сега, нека видим си имам шанса, добре. Взимам хелър пак. Все пак се справяме добре, тейчи. Една загуба, една победа. Бързи се разгубим, голяма работа, нали клипа е станал хубав. И важното. Много як спечелихме първата игра. Аз съм на 10. Ого. Аз нямам. На гръбник и топки. Аз пък нямах нищо, сам буква първи. Ого, тук ми харесва. Добре, сега ще хвърля 2000 почнки, ето си ги. Дръж ги, да си имаш. Ги за тебе. Чакай сега. Ела, долу. Сме много близо до стената, виж. Долу. Само на нашия. Ела за Добре, долу гащи, си сега. Мерси. Имаш ли някакъв меч? Не. Дай, брат, ще се би, брат. Никога не подценявай, брат, вето. Нилга, що мога да тепя го с него, значи. Ти играл ли си креативърс? Пайса те идвато е! Голяма работа! Аз умрях. Бютнах ги, бе! Дай. Много хубаво. Нищо, поети. Давай. Ти си. Добре, готов съм, имам меч. Ще се бия с братичката и взимам меча с него. Тук има работи, виж. Твоите, нали? Така се телепортвам, не знае. Сами! Бима, той как се качи, бе? Карай. Той се Карай, качи. и как ще изгледам. Това е плана. Никога не направим. Дори да не помирим, нищо. Играем още Да не 10 километра. Креативърс, знаеш какво е? Давай, гледам това. Креативърс е също като Майнкрафт, само че по-реалистично. Да, много по-реалистично. И от Steam е мегабайт. Добре, взимам Knight и аз да си имам Да, такова. по-добре. Чакай сега, ти от колко години играеш в Майнкрафт? Аз от 4. А не от 7 годишен, значи от 4 години, като буря и тая. Колко браво. Хората сметнат се на колко години, сами ще викат, такъв той е слабия, бе. Имам меч с острота едно дъма. Браво. Внимавай много, Дръж, айте ми. Я дай твоя меч, Кнайт. Мисля, че е по-хубав, брат. Добре, начин го. Много е Я хубав. дай да видим. Взимай го. Да. Чакай да ги путнем и тя. Бутай. Тия няма да се справят. Чай сега ще го изкапам. Много внимавай. Виж ги, човек, тия ми целя се паиса. Много се пази. За малко. Пазихме се, свършихме митата. Много така с муховия. Добре, сега нека мъчкай. Дръхла. Какво стреля, бе? Опа, още един. Пачка се, човек. Днеска си много надъхан. Като снимам клип съм така. Къде ма метна? Внимай, те са много... То си ма... То си ма без деска. Аре, бе, лале, ти ми искаш ли? Не дей, бе, върги трепай. Ще умреш. Айде. Бутнах го и аз, нали? Сори. Нищо. Нищо, аре, още една игра. Още има, знаеш какво ме надъхва? Той, че спечелихме на първия път. Яко да иш. Ай, последна игра. Последна игра. Да си игра. Стискай пауза да ги бим. Взимам Армусмит. Знаеш какво е Армусмит? Не, той е тъп, не дей. Хелър или Кнайт? Хела е по-добре този път.
Добре, Арихел. Приготви се, ще ти дам Аз полшен. съм среда. Аз съм среда и ляво. Аз съм значи дясно, окей. О, два дъма меча, един е с острота, другия е нормален. Ще им дадеш остротата. Ето ти остротата. О, thanks. Ето. Аз имам нагръбник, ей ти двете пошенки за хелт на тебе. Надявам се не да фикне. Ай, дай бим тази игра и спирам пипо. Дори да не би, мага. Писа, писа! Ле. Много се пази от тия напред, ще направя на писа. Ей. Дай си хелни, бе. Точно Топ. имам. Бегай, дръпни се. Буквално ще Дръпни се, направя. дръпни се. Тя паднаха. Дай. Сега. Но, ай. Чакай, не дира тръгваш без мене. Ари бе, брат! Давай. Нищо. Но се бавиш, бе, човек. Нищо, другия път ще няма се бавя. О, мачкам го. Убих кучето. Ау, тук с мене. Ай, последна игра е наистина вече прям. Ай, да стои, да стане. Ай, нищо сега, голяма работа. Аз спечелих това, соловете. Аз имам 7. Един сол, брат, знаеш колко много и той Аз за имам мен. 77. Бати, Аз не богати. съм си купувал. Ако си мисли, че съм купувал, не всичко е печелено. Аз си знам даже как се купуват. Няма и да... Ще обясня после. Ще обясня как... Трябва да ми обясниш как се ползват койновете. Да. Кажи ми сега. И хората разнаят, ако не знаят. Той ще шопа и ще купува само всичко друго. Искаш за обяснение. Къде е шопа? Абе, после ще обясня. Не мога да си купувам ранг с това, нали? Къде си я, дай да видим. И ще дам майка. Аз съм никакъв, аз имам само полшанки. Чакай, Кой? ела да ни Значи- те оцелят тук. Значи, дръж това и това. Си. Ама с какво ще се бия аз? Не ми е важното на мен. Аз имам 4 хилки, бе, вземи с тези. 3 и ти имаш... Добре. Ети една така. Дай да Имам я правят, дай да трова. правят. Добре, нати 20 камъка. Абе, фърли ги просто. Абе, нати ги. Аре, бе. Много че. И ти ще направим водата да паркат, ако паднеш. Ай, да, вода, Маки! Внимавай много. Бънса, давай. бънса. Давай. Ай, дай джъмп. Не те свуда, Дай макър. джъмп, идвай. Бутна ма. Ей, ще кампя, ей. Капна ли го е? Мачкай го е, то с не мога игра, бе. То сма с теб сока. Бягай. Спринтьор. Те порнаха се кират. Не мога, настигната край. Уби го. Давай. Добре, бе, де вадите такъв много биг бей. Ай, карай. Тия са. Той е един от админите, бе, за той. Какви 5 лева, какво си измисля, бе. И хора, това ще бъде клипа, надява се да ви е харесал. Дайте палец нагоре, абонирайте се и до следващия път.